на 16 юни. Вие гледате предаването Линия култура по БНТ 2. Ето какво сме подготвили в това издание от Русе. Жените в съвременното българско кино. Среща с професор Андроника Мартонова в блок 14. Премиера на най-новия спектакъл «Бивали небивалици» на студентския театър «Пирон» към Русенски университет. Традиционната българска кухня като живо културно наследство представи Регионалния център за опазване на нематериалното културно наследство в Югоизточна Европа под егидата на ЮНЕСКО. Девети национален фолклорен фестивал «Сцена под липите» в село Николово. Арсен Арзуманян представи пред армейската общност в Русе книгата си «Триставица» с радио Ереван. След по-малко от половин час в Сдружението за култура и изкуство блок 14 в Русе започва срещата лектория на тема «Жените в съвременното кино». Тя ще бъде водена от професор Андроника Мартонова, филмов критик, изследовател в областта на киното, специалист и преподавател по азиатско кино. Освен това, тя е част от екипа на сектор екранни изкуства към Института за изследване на изкуствата към Българската академия на науките. Автор е на множество критични и научни публикации за азиатското кино, съвременното състояние на световната и българската филмови култури. С нея сега ни среща Теодор Стамболиев, който е на пряката ни линия от мястото на събитието, за да научим кои са акцентите в срещата тази вечер в Русе. Здравейте! Здравей, здравей, Петя. Да, така е. Вече се събира публика пред вратата на арт-център блок 14. Да, след около половин час тук ще започне лекторията, но нека да разберем малко за това какъв е този проект, каква е идеята на проекта от госпожа Явашева, която е все пак арт-менеджер и един от основните двигатели на това събитие. Здравейте, добре дошли в блок 14. Срещи с критиката е част от един много голям проект, който успяхме с наистина голяма конкуренция да спечелим към Национален фонд култура. Това, което искаме да направим, е поредица от срещи с критици в различни области на изкуствата. Вече успяхме да осъществим няколко такива и за нас е огромна радост след почти едногодишен телефонен поредичен разговор да сме тук с Андроника Мартонова, която ще ни говори за жените в съвременното кино, в българското съвременно кино. Аз мисля, че извън столицата много рядко всъщност се случват такива срещи. Професионалистите в малките и по-големи градове имаме нужда от срещи с такива хора. Изобщо хората, които имат интерес към изкуството, много рядко имат възможност да се срещат с критици за разговор с тях. Изобщо да присъстват на подобен тип лекции. И аз съм изключително щастлива, че Майя Виткова направи така, че да можем ние да гледаме филма и Виктория, който ще се прожектира тук след лекцията. Така, а сега да се насочим към нашия гост, професор Мартонова, която идва за първи път тук в този арт-център и наистина е специалист. Специалист не само по азиатско кино, но е направила и своето изследване върху това участието на жените, било то режисьори, било то актриси, автори на игрално кино, на документално, ако щете, и на анимационно също така. Каква е ролята? Аз лично, когато се разрових в статистиката на НАТФИС, на Национален фонд култура за кандидатстване на жени и мъже, виждаме една огромна диспропорция, която наистина е понякога три пъти по-малко жени кандидатстват или три пъти по-малко жени са одобрени като сценаристки и режисьори за българско кино. Защо според вас се получава така? Откъде е тази причина? Но все пак времената се менят, нали така? Времената се менят и за българското съвременно кино. Смятам, че последното десетилетие, дори малко повече, едно 15 години, ние сме свидетели наистина на бум на много добри дебюти, и не само дебюти, последващи филми на жени и режисьори. Последното нещо, което, нали, мога да кажа, на Националния филмов фестивал «Златна роза», всъщност Зорница София зае голямата награда «Златната роза», именно с филма си «Майка». Имаме изключителни режисьорки, продуцентки и сценаристки. Мисля, че и много добре се доказват във времето. Може би са по-дръзки, може би има едни предразсъдъци предварително, че жените няма толкова добре да се справят и че това е една много тежка мъжка професия. Да, много е тежка. Всичките професии в киното не са леки.
Има някаква така също идея, че едва ли не жените стават за критици, монтажисти и едва ли не до тук общо заето спират. И актриси, разбира се. Нали? Процесът само, че е доста по-мащабен. Киното е едно колективно, сериозно изкуство. И смятам, че жените в съвременната епоха доста добре си пробиват път. Особено след този Рубикон от 2010 година мисия Лондон, наистина има страхотен бум. Защото имаме жени и в късометражното кино, които страшно добре се представят, и в документалното, и винаги има какво да кажат. И засягат теми, които по-малко се разработват от представителите от мъжки пол в професиите. А така ли е в световен план, в световен стандарт? Аз се сещам примерно за един невероятен филм «Войната е опият» или пък «Изгубени в превода». Има и жени, които са творили още в началото на 20 век, които са създали невероятно количество от филми, които са, може би, незаслужено забравени. Не, тенденция. Ние тук сме абсолютно в съзвучие с всичко, което се случва в световното кино, но в момента мога да кажа, че има един много голям интерес от изследователите и от критиката, именно да говорят за всички жени, които са оставили следа в световната филмова култура. От викторианската епоха на киното, края на 19-ти, началото на 20-ти век, така до ден днешен. Може би в азиатския свят са по-малко жените режисьори. Там е много труден като че ли пробива, като в никакъв случай не смятам, че са по-малко талантливи. Просто, може би има някакъв предразсъдък, който все още тегне. Там културата е друга, мисленето, но в края на краищата времената и там се менят, нали така? Би трябвало вече и там да има изравняване на нещата. Изравняване е много силно казано, но определено тези жени-режисьорки, които правят пробив, се отличават много сериозно. И това го виждаме и по големите фестивали, класа особено. Но все пак да се върнем в тази класация, която няма как сега да цитирам по числа, съотношение, проценти за брой кандидатстване за филми, за брой влезли в надвис, било то кинорежисура, телевизионна режисура и така нататък. Предполагам, вие имате наблюдение от последните години. Същите пропорции ли са, променят ли се, изравняват ли се нещата, мъжете понякога отстъпват ли дори в някои от жанровете? Моето наблюдение е много спорадично, защото аз съм хонорован преподавател в надвис и водя определен лекционен курс, но това, което виждам в този лекционен курс е, че наистина може би има повече жени и така даже има от студентите режисьорки, които вече печелят и награди на студентски фестивали именно с своите продукции. И мисля, че това е тенденция не само за надвис, ами и университетите, които представят обучение по кинорежисура, продуценство и сценаристика също така. На времето единствено надвис, тогава Витис, беше единствения монополист в, така да кажем, производството на такива кадри, режисьори, актьори. Сега нещата промениха ли се, разшириха ли се възможностите на всички, които желаят да се занимават с кино и телевизия, и това до някъде даде ли възможност или пък води до пренасищане на пазара на желаещите да се занимават с това изкуство? Не, пренасищане на пазара няма, защото проблема е все пак с финансирането и намирането на средства за все пак за създаване на продукция. Така че има достатъчно места, според мен, в България, където може да се изучава как се прави кино. Не само в надвис, и в Нов български университет, и в Югозападния университет. Така че има си, мога и да пропускам някое място, колегите ще ме простят, но въпросът е от тук насетне, като завършат какво се случва. Това е, защото да правиш независимо кино, което не е държавно финансирано, също е доста сложно, но ето, някои успяват. Да, това е всъщност основният водораздел – реализацията след завършването. Та, отново искам да поканя нашите зрители. Заповядайте тази вечер от 19 часа. Лекция «Жените в българското кино» и прожекция на филма «Виктория». Заповядайте.
Благодаря на Теодор Стамболиев и неговите събеседници. А ние продължаваме с другите теми в предаването. Премиерата на най-новия си спектакъл «Бивалици и небивалици» представи студентския театър «Пирон» към Русенския университет. Театрално-клоунадната игра е по текстове на Петко Рачов Славейков и Юлия Огнянова. С нея трупата отбеляза 100 години от рождението на именитата българска режисьорка. Гледам как се избира, как се събират. И как се наповарят пръвците ни? За овчедушието на народа непрекъснато раздиран от вътрешни противоречия. За наивността на хората и последствията от нея. За преградите, които сами поставяме помежду си и после полагаме неистови усилия да ги преодолеем. Това са само част от проблемите, които поставя спектакълът. През повечето време актьорите са заедно на сцената, което ги превръща в един пълнокръвен организъм, търсещ отговор на въпроса дали животът е ужасно прекрасен или прекрасно ужасен. Любопитното е, че аз преди години съм участвал в тази, т.е. играл съм тази пиеса, ако мога така да кажа, но и сега мислех, че няма да има какво да ме изненада, но всъщност нещата, които направихме, бяха създадени в момента и беше супер предизвикателно. И по-скоро това, което ме изненада, е, че текстът е писан преди много време, пък е супер актуален и в момента, въпреки архаичния език, който се използва, въпреки изразните средства, които не са толкова популярни сега, нали, говорим за клоунаден спектакъл. Със сигурност е труден жанр, защото ти мислиш за много неща, в същото време ти трябва да си адски много енергичен, да предадеш това нещо на публиката и е изморително, наистина е изморително да си в. Не мисля, че мога да опиша с думи колко много опит ми донася точно този конкретен спектакъл. Колонадата е едно от най-трудните неща, които досега съм работила и не мога просто да изразя дори любовта си, която имам към това забавно представление. Няма и една репетиция, на която не съм се смяла в все сърце. Става българско и как го правят те туй? Нищо! В момента, разбира се, се опитваме да разсмеем публиката. Даже това не е точната дума. Опитваме се публиката да може да погледне сама себе си, да се види през очите на актьорите и да разбере, че ето едни текстове, писани преди 150 години, звучат и, както се оказва напоследък, ние винаги се очудваме. Ах, колко актуално е всичко това, което е писано на времето. Актуално е, защото явно ние нещо не искаме да се променяме. Уютно ни е в така нашата си народопсихология. Харесваме се такива и винаги, когато се видим на сцената, викаме, ах, не може да бъде, да е толкова сегашно и да е актуално, даже да е утрешно по-скоро. През 80-те години на миналия век Юлия Огнянова прави за първи път драматизация на пиесата «Бивалици и небивалици» и това я превръща в пионер на театралната клоунада в България. От тогава, случващото се под шарената черга на народопсихологията, потънала в пръха на трупани с години предразсъдъци, поставя много въпроси и отправя различни послания. Хората да бъдат по-задружни, да се отнасят с повече любов един към друг, вместо с завист и с мнителност и с такива негативни чувства, по-скоро да се опитат да отворят сърцата си и да се сближават с другите. Да се обичаме, колкото и невъзможно да е това. Спектакълът «Бивалици и небивалици» ще бъде представен на 17 юни на 20-то издание на Международния младежки театрален фестивал «Време» във Враца. Форум, на който студентският театър «Пирон» е завоювал не едно и две отличия през годините. Постановката ще се играе и на 20 и 27 юни от 19 часа в Канев център Русе. Традиционната българска кухня като живо културно наследство. Среща на тази тема организира преди броени дни в Русе регионалният център за опазване на нематериалното културно наследство в Югоизточна Европа под егидата на ЮНЕСКО в София. Презентациите и обсъжданията се проведоха в Русенския екомузей с аквариум.
Храната, както и знанията, уменията и традициите, свързани с нея, са културно наследство и е изключително важно какво предаваме на следващите поколения, твърдят тези учени етнолози. Срещата им беше открита от директора на Регионалния център на ЮНЕСКО, доктор Ирена Тодорова, и ръководителя на конкретния проект с тази насоченост, доцент Ирена Бокова. Това е един от малкото проекти, които се случват по тази проблематика в България. Темата за националната кухня за нас е от изключителна важност, защото много често не я разглеждаме през призмата на нематериалното културно наследство, а до голяма степен традиционните ястия в България са именно в този сегмент. Това, което прави Регионалния център, е да създава предпоставка и фокус върху живите наследства, така че те наистина да могат да бъдат съхранени и препредадени от поколение на поколение. Изследването е върху живите традиции на традиционната българска кухня. Идеята ни обаче не е насочена към рецептите. Ние се интересуваме от хората, които носят това знание. И много интересни разкази има за начина, по който са научавали от прабаба си, от баба си, как предават днес на дъщеря си, на внучките най-вече. И разбира се, научаваме много за самата култура, за начина на живот на хората. Тези наши събеседници ни разказаха за това как храната събира. Храната събира хора. И в това събиране на семейството, на близките е голямата ценност. Защото когато се наредим около масата, ние споделяме емоции, споделяме знание. Директорът на Регионалния исторически музей в Русе, професор доктор Николай Ненов, запозна присъстващите с някои интересни кулинарни традиции в Русенско. Сега, освен проучвания и специфики на регионална кухня с примери, ще представим и три баници. Три различни баници от региона. Някои от тях, едната поне повлияна от Звездев, защото казаха, че има прясно мляко в баницата. Но едната ще бъде с три яйца и по-постна, другата с четири, а другата, третата баница, с пет яйца. Правени са от различни домакини и по различен начин. Едната от по-дебели кори, другите са с купешки. Но всъщност ще се опитаме да уловим вкусови разлики, защото баницата винаги е била една от представителните гозби. Презентации направиха още доцент доктор Ангел Янков, директор на Регионалния етнографски музей в Пловдив, и етнологът Таня Марева, които разказаха за уникални хранителни традиции в Родопите. Пловдив няма характерна кухня. Пловдив, кухнята, пресионците са от север, от Балкана, от Тракия, от Родопите, от къде ли не, от по-близки и по-далечни места. Но стоящия само на 15 км от Пловдив, Станимака или Асеновград, там има много специфични ястия, които са оцелели през времето, защото там няма такова масово струпване, такова население, което е предошло отдалече. Не само станимашките сърмички, не само балсуджука, не само другите ястия, които ги има, в малките населени места те се запазват много по-добре. Те намират там своето естествено място и по тая причина те достигат до наше време, до 21 век. Ние не трябва да сме тие, които да спираме традицията в производството, в консумацията на храни, а трябва да продължим това наследство и то да достигне и след, да продължи и след нас да се развива. Смолено, където аз идвам, там има едно невероятно усещане за това, че клина е официалният сладкиш или официалната храна, без което примерно не минава нито един празник в дома, в малко по-широка общност или пък дори професионален празник, или сега имаше изпращане на много абитуриент. Ами нямаше трапеза без клин в Родопите. Културното наследство, свързано с храната, не само събира и наслагва знания и умения, а води чак до вкусовете и образите, съхранени в детските ни спомени. До голяма степен днес ние се идентифицираме с храната, казват учените. След презентациите по проекта предстои голяма фотоизложба, която ще бъде открита тази есен. Утре от 10 часа на лесопарка Липник започва 9-тият национален фолклорен фестивал «Сцена под липите». В събитието, което ще продължи и в неделя, са заявили участие 105 състава и 1000 участници от цялата страна и Румъния. За трети пореден път ще се проведе конкурсът «Царица на липата», в който всички участници ще са облечени в официални дрехи с фолклорен елемент. Повече за двудневния форум ще научим от Марийка Генова, председател на читалището в село Николово, по чиято инициатива се осъществява фестивала.
Какво прави фестивал Устойчив? Това, че той не е самоцелен. Николово, да кажа, и града разполага се на уникална местност, каквато е лесопарка Липник. Това са на 2000 декара Липова гора. Русенци и хората са свикнали тук да почиват уикенда с децата. Аз също съм го правила с моите родители. И когато те дойдат в ини такива почивни дни, да има и да се случва нещо, което е много българско, което е зародено с емоция, защото народа е много смазан. И когато виждате какво възраждане има, обич към корените, към традициите, вече трето поколение се зареждат по този начин. И това прави хората да идват, било като участници, било като публика. След като тази година 105 състава ще дойдат в двата дни, означава, че не е самоцелно. Два дни продължава фестивала. С какво започвате и какво включвате като акценти в тази годишното издание? Ами акценти всички знаят. Ние посрещаме нашите участници и гости там, под цъфналите липи, с липов чай, с мед, който е от производители тук на место. Ще направим медовина с хубаво вино и мед, за да покажем, нали, какво ще има. След това фестивала ще върви, ще има детски работилници, да правят разни апликации и други неща, които са свързани тематично. Ще има изложение на мети, на пчелари, на традиционни занаяти. Вечерта от 19 часа ние като домакини ще си позволим да завършим фестивалния ден с проект, на който много се радваме. Направихме осъществително благодарение на НФК Култура. Възстанови забравените северняшки хора и обредни игри от нашия край. Ще направим един така спектакъл от тези хора, обредните игри, като завършек на фестивалната програма. Хем да го отчетем, хем да видят хората, че има начин да се има все още така източници от местната памет, които могат да бъдат съживени. Вечерта ще има нестинари, вече 10 години правим нестинарски игри след 21 часа. Ще има оркестър, който ще свири на живо и всички участници ще могат да играят хора, както е модерно да се каже, хоротеки, но на живо. Под звездите няма по-охо. Затова така сме го кръстили. На другия ден той ще бъде повече насочен към детските състави, към друга възраст. Много детски състави, като почнете от детските градини, училища, от школи имаме инструменталисти, акордионисти и така нататък. Ще имаме, освен това, ще имаме една тематично правиме заедно с Център за съхранение от Гюргево на традициите, с който много добре си партнираме, ще дойдат и ще правим един пленер, ще рисуват децата, техните и нашите, така на живо този неповторим красив пейзаж, душата на дете, как вижда природата там. Ще има спортно ориентиране, ще се направи трасе с пунктове децата да се забавляват, като дойдат родителите да ги оставят на нас, ние да ги забавляваме и да почиват и така. Общо взето това е програмата. Предполагам, че хиляди русенци ще дойдат, да. А и не само русенци. Има ли достатъчно организирани места за паркиране? Ами ще има. За това се грижи община Русе и нашето кметство. Ще има полиция, КОРС, които ще настаняват колите. Местото е доста голямо. Сега знаете, че и край самото езеро долу се асфалтира във връзка с събитията, които ставаха край езерото. Пък и голяма гората и нататъка може да... За това ще се погрижи кметството заедно с звеното КОРС. Гарантирате перфектна организация, пълноценни събития, които ще се случват там, така че какво друго остана да поканим русенци? Да поканим русенци и да се помолим на Господ да бъде благосклонен към хубавата инициатива, да даде хубаво време. Настроението от вас. Настроението от нас.
Завършваме това издание на предаването с усмивка. Книгата «300 вица» с радио Ереван представи пред арменската общност в Русе авторът и Арсен Арзуманян, който е родом от Армения, но от години живее и работи в Румъния. 30-годишният младеж Арсен Арзуманян е роден в Ереван, Армения. Учи в Букурещ, като се установява там. Разказва, че когато дошъл в Румъния, останал изумен и изненадан от популярността на арменските вицове там. Посъветван от свои приятели, той събрал над 800 смешки. След старателен подбор избрал 300, които издава в книга. Арменската общност в Дунавския град остана впечатлена от труда на Арзуманян. На пръв поглед нищо ново, но същевременно и много нови вицове, които авторът Арсен Арзуманян е събрал много прилежно. Например, има ли въпрос, на който Радио Ереван да не може да отговори? И Радио Ереван отговаря, по принцип да, само че никой до сега не ни е задавал такъв въпрос. Присъстващите коментираха и защо арменският хумор е толкова популярен и се разбира почти навсякъде по света. Световен е арменският хумор, защото арменците са навсякъде по света. Освен това е много остроумен, интелигентен. Други отбелязаха, че книгата се чете с голяма лекота, буквално на един дъх. А темите в нея са безброй. Политически въпроси, въпроси свързани с любовта и брачните отношения, щипка нецензурен хумор и въпроси от бита и ежедневието. Арменците са древен народ. Както казва известният български театрален режисьор Кликор Азарян, как ще познаеш на пръв поглед арменеца? Ще го познаеш по тъжните очи и по чувството му за хумор. Това е нещо генетично, което е зададено, защото чрез хумора, чрез сатирата, чрез смеха, арменецът е преодолявал трудностите на живота, депресията, в която е изпадал. И не случайно в последните години учените казват, че смехът лекува, че има смехотерапия, че смехът е здраве. А един от любимите вицове, запечатал се в паметта на русенските читатели, се оказа. Запитали Радио Ереван. Защо сте толкова много по света, а държавата ви е толкова малка? Радиото отговорило почти веднага. Защото Армения е само нашия офис. И на финала на предаването покана от Разградската филхармония професор Димитър Ненов. Тази неделя, 18 юни от 19 часа в Театър на Разград, ще бъде представена музикалната програма «Музика, любов и мандолини». Това е първата изява на Борис Тодоров като диригент на филхармонията, а специални гости ще са мандолинен квинтет «София», основан от китариста Славчо Николов от групата БТР, както и солистите Анна Карадимитрова – сопран и кларинетиста Преслав Петков от Русенската опера. Тази програма беше представена преди година в Русе при много голям интерес. Надявам се да бъде посрещната по подобен начин и в Разград. Благодаря ви, че бяхме заедно в изминалите 30 минути. Ще ви очакваме отново във вторник по същото време. Мястото е БНТ 2, часът 18:30. До тогава!